tarde zamomčil. Да се готви Иван Иванов, тъй като с този автомобил ще има още един участник, да можем да дадем възможност и на автомобила в това горещо време малко да поеме дъх и така да се готви Иван Иванов. Иван Иванов вече подхожда към стартовата линия да заеме своята позиция. Очакваме финал за момчил. Така. И времето на момчил е 1 минута 38 секунди. Браво! На старта е Иван Иванов. Low battery warning. В момента ще стартира Иван Иванов, след него Димитър Иванов. Димитър Иванов ще заеме своето място в Трабанче с номер 31, което беше преди малко управлявано от момчил. Оп-оп. Battery level is low. The aircraft will go to the home point in 10 seconds.
очаквания финал за Иван Иванов. Сега ще научим неговото време. Три минути и 5 секунди. Така, на старта Димитър Иванов. Димитър Иванов на старта. Low battery. Landing. Финал за Димитър Иванов. Сега ще научим неговото време. 2 минути и 23. И 20. 2 минути и 20 секунди. Така, позиция на стартова линия Ангел Ангелов. Се готви Колю Тончев. Колю Тончев да се готви да заеме позиция на стартовата линия.